Проектът Национални есенни изложби включва различни автори, обединени от отвъд повърхността. Идеята на темата, която всяка година е различна, е да бъде просто насока за тях, разказва кураторът на изложбите професор Галина Лардева. В този смисъл повърхността би могла да даде много възможности, или отвъд повърхността, да даде много възможности за размисъл. И като медия, като двуизмерност, като триизмерност, чисто на повърхнено ниво, и като смисъл, и като послание, и така нататък. Тоест, заглавието е една само обща насока, концептуална, която всеки един от тях така разработва. Авторите Калоян Илиев, Кикимото, Мартин Трифонов, Атанас Тотляков, Мартин Табаков, Юлиан Табаков, Шевкет Сюнмес, Богдан Александров, Даниел Леков и Моника Руменска ще представят самостоятелните си изложби, които могат да бъдат видяни до 30 септември. Един от важните акценти на есенните изложби винаги е дебютната изложба. Правя си усилия също така през 6-те години, в които ги правя като арт-директор, да откривам имена, които считам, че имат потенциал и са интересни, и така са съвсем в началото на творческия си път. Тази година съм поканила Явор Костадинов, който завърши току-що художествената академия в София, иначе е възпитаник на Пловдивската художествена гимназия. Много интересен млад наш нов живописец. Националните есенни изложби започват през 1967 година, а началото е поставено с изложба акварели на Георги Божилов Слона в двора на Начо културата. Постепенно от камерни изложби на пловдивски автори те прерастват в национални.